Добре, и сега съм... Ето ми го оригиналния скин. Кален Серлов и Майнкрафт. Ето. Свят. Няма да ми издава. Това е първият ми епизод. Почваме да вода цепим. Този клип ще стигне до цяла Айрон броня и ще продължим. И да, имам скин на дидоги и само да ви покажа. Ако чувате това е моят приятел Боби и Дани. И които не познават, защото аз съм снимал с един друг Дани. Не ме познават и... Даш малко. Който идва. Искам да правя нещо. Не, откъде? Къщичка! Къде на къде ти е паяк си, бе? Ти става за убежище. И той играе на Майнкрафт. И съм в нощния паяк си ме направи. Слагаш таблета на кръка ми ли? То не е мой. Знам, че не е твой. Бахте, бе, честовете ги няма, виж. И сега хора, пригответе се да чуете нещо много шумно. Изведете хора. Ще бил, да, толкова ще му стигнем. И здравейте хора! Сега имаме клип на Познайте ко. Не, я изтри клипа, бе. Няма. Не, бе. Аз съм правил този базик. Аз съм правил този базик и съм пускал клипа и викам hello! И те ме помислят за... Аз съм първи, защото ви са ляте. Да, те винаги се люлеят. Руси! След 4 минути. Да, добре. Ами е там Руси, аз са те с толкова много деца. Руси! Не може по-нищо. Не, аз Първо редно тръка всеки момент. Лоси, можеш ли да станем в заниманията? А няма никой в заниманията. Те сега Игралницата се прибраха. Добре, аз съм след. Много спряли клипа, бе, брате. Не съм стига. Още снимаш. Ето това, Мисля какво да правя. да пише в коментарите. Пръчки забравих. Да пиши в коментарите. За това прекъсване лекото. Чакай, Я, може би да. и защото хора, един приятел дойде тук, защото сме в морската. И защото Дани е Пинков, Розов, Пантеров. Да, другите И са съм много ходили важна на личност къде. и съм много известна, ето що винаги ми казват името. То лъп ми стрела. Мъкни! Не, ти го изстреля на заре. И ако искаш ти... Паяк, умирай. Окей. И хора след малко ще има нов клип. Да, ще има survival. Да, но survival. Не ще има survival с стрима. Алекс, на Алекс. Алекс. Да, Ние сме с Алекс, отговаряме за него. А, къде ми е писмото? значи сте модераторите. В занимаването, който... Но сега ще правя малка каштурка. Вие написали ли сте правилата вече? Напишете правилата. Някъде. Ами, трябва да си даме неща. Дани, за PSP-то ще ми дадеш ли таблет? Да. Обаче като се приберем, Да, за да се свържа с нея да я убия. може би. Да. Не.
Аз искам да играем таблета. Тук с малка къща голяма раптая. Може да дадеш ли таблета? Чакай. Стига си букал в маратон. Мина го е! Нова кола! Може ми дадеш ли? Чакай! Не, майка! Че искам да се потуши таблета на 2. Искам да го потуши на 2. Снимаш ли още? Да. И Троши го, айди. Троши го до мен. Това е най-гейския клип, защото беше седнал много... най-гейския искаш да кажеш. Да, най-гейския. Най-гейския. Най- Най-гейския. Най-гейския. Да. Широ штуката е тази нещо. Може само ти имаш. И Гоко. Не, Моника, керамата. Има команда БАМ. Толкова. Не. Още. Напишеш наклонена БАМ. Някакво име. И какво, значи пишеш някакво число, колко искаш време и отзаде пишеш дни, години, минути, секунди, часове. Обаче английски. Аз знам кой да бамдам. Ами ако искаш, италиан ще пуснем, само че ако някой не работи, веднага ще го бъди. Бам. Това е тази игра. Трябва да обувам. Едното Ди и 2. Я покажи. Ами ще гледаш какво? Добре. Да. Колко още голяма къща си я правя? Някой има ли ти деча от себе си или вкъщи? Ще спра клипа за Не. малко.